И така започваме нашата обиколка на Марбея Еликс хотел. Датата е 30 април. Хотелът е пълен 100%. Това е зоната около басейна. И разбира се, убийствената гледка. А долу е плажа, което се вижда. Плажа се казва Каравостаси Бич. Има два варианта да се слезе до него. Или с някаква пътечка пеша, или с нещо като асансьор. Ще го проверим и това, разбира се. И за него също ще ви разкажем. Горе се вижда ресторанта и той така със страхотна гледка. Пристигат и много нови клиенти, тъй като днес е събота. И разбира се, има много представители на туроператори, които са дошли да разгледат хотела, тъй като той е абсолютно нов. Това ще бъде вторият му сезон. А европейските туристи от цяла Европа вече са тук.